Джийски и нарушение. Там игра с ръка, но има ли? Да, точно така в този момент отсъжда прекия свободен удар, това нарушение за игра с ръка. И сега тук към Пирчев е отправена топката. Пирчев, който стана ужаса за футболиста на Марек в последните минути. Сега там Марио Грахльов подхлъзна ли се, така ли си влезе, не знам, но жълт картон за Грахльов. Извинява се в този момент Марио Грахльов. Да, осъзнава, че е така малко по-остро беше този негов шпагат. И там карамбол, разминаха се футболисти на Марек с топката. Тръгват домакините в атака. Ето го Пирчев. Ето го Пирчев набра скорост, но не завърши как трябва атаката. Така, със сигурност Иван Пирчев най-дейният в тези последни минути в състава на Сапарево. Не му свършват силите на Пирчев, постоянно се втурва в атака. Сега там Малкочев, Росен Йорданов удари от много добра намеса на Георги Атанасов, вратаря на Сапарево. Така от тук насетно, уважаеми зрители, си мисля, че само Георги Караколев може да прецени кога ще даде последният съдийски сигнал. Времето редовно изтече. Още един път 2-4, 0-1 на Асен Нешев в 5-та минута, 2-0 за Марек Шопов в 30-та. Домакините намалиха чрез Чорбаджийски в 65-та. Николов покачи на 3 за Марек в 70-та минута. Росен Йорданов кара за 4-1 и Чучуганов за отбора на Сапарево в 84-та минута намали на 2-4, така че 2-4 е резултата между двата тима. Последен съдийски сигнал. Само за един коментар, може би там Бисер Йорданов, старши треньора на домакините от Сапарево. Бисерът, загубихте 2-4. За мен разумно, може би. Слаб мач на Сапарево. Слаб мач. Най-вече не изигра роля лошото време. Нали. Лошия терен, много вода имаше по терена и въпрос на шанс беше кой първо да вкара гол. Да използва терена. Нали. В случая Марек вкараха. Проведох резултати, оттам тръгна така мач. Добре, имаш също така липсващи един-двама футболисти, разбраха основни. Основен футболист, да, липсва. В центъра едно момче, плеймекера, още не се е прибрал от Шотландия. Нали, така че имаме двама контузни от предния матч с Саморанов и гледаме напред за следващия матч и така. Нали. Много публика, но пък и така страстите взеха връх в един момент. Така е. Сапарево винаги. Страстите са всеки матч са на лице, така че въпрос, как да кажа, добър маст. Слабо Сапарево, но добре. 4-2 Марек, така че пожелавам успех на Марек. Не има место от тук. Местото им е в професионален футбол, не е тук. Благодаря ти. И така, уважаеми зрители, завърши този двубой. Марек победи като гост Сапарево с 4-2. Чухме Бисер Йорданов от става на Сапарево. Сега до мен е старши треньора на Марек Иво Паргов. Иво, първо честита победа. Благодаря. Така, очакваш ли с интерес този двубой, но аз мисля, че закономерно си го спечелихте. Отбора на Сапарево 2 удара, 2 гола. Един стана след наша грешка, както и да няма значение. Важното е, че стана хубав матч на този хубав терен. Аз и предния път с Волдо бях тук, браво на хората от Сапарево, много хубав терен и нормално е, като има терен, аз нямам притеснение относно играта на моя отбор, защото знам, че
ние пак нещо тренираме на горе-долу такъв терен и по принцип тези млади момчета трябва да се обиграват точно в такива мачове, за да видим кой става и кой има характер. Днеска очудващо добре повечето момчета. Не искам да обиждам хората от Сапарел, но дерби между първия и втория, не знам, аз не знам за какво дерби става въпрос. Проста причина, че моите момчета са 16, 17, 18 годишни, с малко по-голямо самочувствие, той резултатът двуцифрен ще стане. Както и да е, поздравявам ги, играят мъжки, може би един от добрите отбори в тази група си. Добре, малко в един момент излязоха така страстите извън рамките на позволеното. Имаше моменти, в които така се притеснявах дали този мач може и да завърши. То затова е окръжна група. Това е тук е интересно. Затова виждате, че хората са много повече, отколкото на мачовете в Б група, защото тук си играе истински. И виждате, аз съм сигурен, че следващия домакински мач на отбора на Марек ще има още повече хора, защото така или иначе възбудихме интереса на жителите на град Дупница по проста причина, че ние пускаме само млади момчета. Виждате, тук повечето са и деца. Даже автора на третия гол е на 16 години. Джордж Николов. Да, аз много се радвам за това момче и за всички, дето влезаха. Виждате, че аз пуснах само млади момчета, да може в такива мачове да обгорят, да се види дали имат характер, но за момента мисля, че работим в правилна насока. 3 принудителни смени извърши. За нито един треньор не е добре, когато 3 футболисти напуснат принудително. Какво е състоянието на Асен Нешев? Тук виждах и дори линейка пристигна. Нищо страшно няма проблеми. Затова е футбол. Затова пък младите, дето влезаха, заместиха титулярите достойно. Добре, благодаря ти. Чао.